Писнало ми е да съм най-бързия в града. Къде си най-бързия в града, бе? Колко нето с кола? Зимата ми направиха 999. А, и що ние направиха 1000? Да я закръглят. Последния кон ми го даха на ръка. Оставил съм го там да пасе. Моята е по-малко не, ама е по-лека. Искаш ли да ти докажа, че не си най-бързия в града? Аре бе, мой, ко залагаш бе? Залагам 100 еврака. Аз съм Уин, залагам си брадата. Stop right there! Ко правим, ме? Ко правим, ме? Тук си мистичката ни минават коли, може си правим каквото си искаме, а? Не, нищо, просто такова през колите си казахме здрасти. Ми ти, ко правим, ме? 13-12. Какво? Какво е 13-12? Кодиран език с значение All Caps Rebastard. Яй зайти от колите и двамата, сега ще ва нашаря. По-бързо, по-бързо! Искате ли сега да останете 40 години без книжки, бе, а? Не. Я видим кой има сега тук. Фолио, лепенки, те седалки, те не са оригинални. Те с колани не са сменени поне от 2 години. Знаеш кой, то са кого. Дай фарове. Охо, тая светлина е 3200 келвина, трябва да е 4500. Ще пишем много здраво тук. Кого говориш, бе, човек? Какво говорите, господин полицай? Охо, гражданската ти е на вноски, трябва да е платена цялата. Ще пишем! Ай, стига, бе, човек, ние сме просто фенчета. Да, брат. Ми като сте фенчета с тези японските банги, отидете на джапфеста, бе. Какво джапфест, ли? Ми да, хората са го организирали на писта. Караш се, състезаваш се. Знаете ли какви коли има там, бе? Не само дръгливи сивици като вашите. Има Скайлайни, Супри, Лансари, RX-7, 350 зетки, Силви, Еклипси, кот се сетиш японско го има, GTR, MTR, всичко. Където и нещо е да тръгваме? Писта Дракона, бе, Калояново. Добре, ще идем. Ние да ги опърим малко. Храна, шатри, 12-13 септември, отидете там и не се занимавайте с глупости. Значи няма да пишем сега. О, ще пишем, да се научите. Заповядай и не знаеш. 12 и 13 септември. Айде, въз! Let me do my thing.